Това трябва да е супер. Едно левче и ще снимаш. Трябва да видим. Ела да снимаш. Ама не искам нещо. Това е страхотна песен. Павови ченгета се возят на коне. Ой, дай назад. Конете се успехват и махват с ръце. Палада за бабайската река. Палада за Владайската река. Мургави бомбинки калят на тръгно. За 600 се продава джойнт. Сандали пея край врега. Камя там се може. Погладайската река. Общо аз видя, че... Палада за Батайската река. Палада за Батайската река. Сатурн? Сатурн казваме и Титан, Борис. Едно облаци няма ли? Не, това се прави време.